Проект Universe 25 е експеримент, проведен от американския етолог Джон Калхун през 60-те и 70-те години на 20 век, който изследва ефектите от свръхнаселението върху социалното поведение. Експериментът е една от най-известните симулации на утопично общество, което в крайна сметка рухва поради социални разстройства. Калхун иска да проучи какво се случва в среда, в която няма недостиг на ресурси, но популацията расте неконтролируемо. Той създава контролирана екосистема, която предоставя неограничена храна, вода и подслон, като елиминира основните заплахи за оцеляване. Експериментът се провежда в ограден резерват с размери 2,7 квадратни метра, който е разделен на отделни секции с тунели, апартаменти и хранилки. В него са поставени 4 двойки мишки, които имат достъп до всички ресурси, необходими за живот. Калхун идентифицира 4 основни фази в развитието на популацията. От първия до 104-я ден първите двойки мишки се адаптират към средата. Те започват да се размножават и да заемат различни секции на града. От 105-я до 314-я ден популацията нараства бързо, удвоявайки се на всеки 55 дни. В обществото все още цари баланс, има пространство, храна и социална структура. От 315 до 560 ден, когато популацията достига около 600 мишки, пространството започва да се превръща в ограничен ресурс. Започват социални напрежения, агресия, изолация и нарушаване на родителското поведение. Доминиращи мъжки заемат най-добрите зони, докато послабите мъжки се оттеглят и стават апатични. Женските стават по-агресивни и започват да убиват малките си или отказват да се размножават. След 560-я ден започва сривът на обществото, появяват се красивите група мъжки, които не участват в борбите, не се размножават, а само ядат, спят и се грижат за козината си. Репродукцията напълно спира, а мишките стават все по-асоциални. След като популацията достига пик около 2200 мишки, смъртността се увеличава драстично. В крайна сметка колонията умира напълно, дори когато има налични ресурси. Калхун заключава, че социалното разпадане, а не ресурсният недостиг, води до колапс на обществото. Дори при перфектни условия, пренаселеността създава поведенчески проблеми, които разрушават социалните структури. Този експеримент се използва като метафора за опасностите от свръхнаселението при хората и как прекалено голямата социална плътност може да доведе до деградация на обществото. Някои учени критикуват експеримента, защото мишките не могат напълно да представляват човешкото общество, което разполага с култура, технологии и социални институции. Също така, не всички групи в експеримента са реагирали еднакво, което показва, че не само популационната гъстота е проблемът. Проект Universe 25 дава ценни уроци за ефектите от пренаселеността и социалния стрес, но не може да бъде директно приложен към човечеството. Съотнесено към човешката популация, хората имат по-сложни механизми за адаптация, културни и технологични решения, които отсъстват при мишките. Обаче, ако пренебрегнем социалните проблеми, свързани с урбанизацията и изолацията, може да се окажем в ситуация, която има общи черти с експеримента. Какво мислиш ти? Смяташ ли, че нашето общество върви към нещо подобно? Абонирай се за канала, дай един лайк и удари камбанката, за да не пропуснеш следващото ни видео.